води и прочее. Точно обратно. Така. Моля? Точно обратното. Стоян Тонев ми е приятел от много години. Да, и какво стана? И самия той каза, че по-добре се чувства като директор на Военно-медицински институт и няма да се справи. И знаете ли, даже разговора го водихме беше на окръжна болница Димитров, Стоян Тонев, Спасов. Бях ги поканила вкъщи шефовете на големите болници. На Пирогов, си спомням. Да ги питам, какво мислят по всичката тази тема? Дори с Тони Георгиев, хирурга, който ми оперира коленото, един от безспорно светилата в ортопедията. И знаете ли какво всичките ми казват? С цялото си уважение, вика, всичките ни приятели са в тая сфера. А трябва да се реже, трябва да се наказва. Аз вика, не мога да го направя това. Това му бяха думите на Тони. Знам къде са недъзите, знам как да го направя, но не мога да го направя, ще подведа. Това бяха думите на генерал към генерал. Ако гледа да се обади да каже дали не е. Не ми е отказал. Каза, от тебе зависи. Окей, много критичен съм към българския народ, но не мога да обидя българския народ и да кажа, че в тая страна няма много силни интелектуалци. Има силни. И Стоян Тонев е един от най-силните. Това е човек с много дълъг организационен стаж. Той и сега ми помага изключително много. Той може да бъде и повече от министър на здравеопазването. Той може да ви бъде заместник. Не премиер, но той може да ви бъде заместник. Това е човек с 25 годишен стаж. Той превърна болницата за първи път от военна в национална и получихме достъп до цялата апаратура. Знаете ли колко е задълженията на Военно-медицински институт? Ами ще хвърляме, ама все пак има високо качество. Знаете ли колко? Добре, сигурно са големи, да, ама има високо качество на обслужването. Има висока... Не ми се казва цифрата. Ефикасност има, да, добре. Има друг човек, който ви уважава много между трябва да ги намериме парите, да помогнем. Аз ще ви кажа един човек, който вие можехте да направите здравен министър и който, между впрочем, дано не ме опровергайте, има така едно много сърдечно отношение към вас. Това е професор Младен Григоров. Блестящ министър. Сега Стефан Константинов от Кюстендил и светилото енергичен. Блестящо познаване на историята. Уникална енергия. Обикаля цяла България. Широка медицина. Огромен авторитет. Ами насочете се към такива хора, веднъж, бе. Аз мисля, че и по-младите имат шанс и ще се справят. Няма, той не е. Той е достатъчно енергичен. Моля ви се. Професор Младен Григоров ми е така добър, не само приятел, той беше ръководител на дисертацията. Той е отличен, той е бил на ръководни места през целия си живот. Сина му го тренираше при времето. Това няма значение, той е човек, който е класи над господин Стефан Константинов и като ръководител. Той ръководеше национални обекти, той ръководеше правителствена болница, цялата кардиология, във военна болница, енергия, цяла България обикаля. Във болница беше шеф на клиниката по функционална диагностика. И това да е. Той е класи над вашия Стефан Константинов. Не щете такива хора, господин Борисов. Не искам да го блъскам като авторитет. Професор Григоров е изключителен хирург, приятел ми е, но... Той е и организатор блестящ. И Стефан Константинов може и ще се справи, повярвай. Да се справи това. И Младен Григоров ще му помага, няма да му пречи. Да. Не, няма нужда той да бъде помощник. Той трябва да бъде титуляр, както бяха през Живко време Радой Попиванов, академик и управляваше добре. Кирил Игнатов дълго беше здравен министър хирург и управляваше добре и така нататък и така. Тая област е много деликатна, тя е за големи професионалисти и организатори, но и професионалисти и в противното не може да може. Аз ще ви кажа още един случай. Защо не използвахте един такъв блестящо подготвен банкер като Чавдар Кънчев, който напусна заради мошеничествата на господин Иван Костов? Да, приятел ми. Действително с качества. Достоен човек с морал. Безспорно. Приватизира господин Костов, знаете, Булбанк. Хайде да не влизаме, защото той сега са вихри и дава съвети със своите 2,5% с клизма влезе в Народното събрание и дава акъл на всичките. Чавдарка напусна човека. Огромна икономическа подготовка. Ами вижте, сега не може да се сравни с някой от вашите министри Чавдар Кънчев. По стаж, по дълбочина, по огромна банка ръководише. Не се насочвате, не само вие, господин Куан, не се насочвате към големите имена. Не бива само големи да бъдат. Искам да ме разберете. Трябва да има и млади хора, разбирам ви. Трябва да се дава пъти на млади кадри. Ама няма баланс между младите и тия, които са майстори. Малко са майсторите в кабинетите.
Не може да ме убедите в противното. Оставаме си, вие на вашето, аз на моето мнение и нека да кажа това. Сега, друго, което искам да кажа. Ние доволни Факт е, че еднакво уважаваме тези хора. Да. Уважаваме ги, трябва да ги използваме. И ги използваме. Аз се допитвам до много хора. Господин Борисов, на мене са ми казали много зрители, що не направите партия, що не ставите народ. Имам всичките тук това дискове, мога да ви ги дам. Никога за премиер не са ми казали. Например, що не ставате президент. Между прочим, ще бъда много по-добър президент от всичките президенти, които са били сега в България до сега. Просто защото първо те имат 1000 от моята култура. И аз съм казал, защото не съм маняк, нямам никакви претенции към властта, казвам. Нямам претенции. Не мисля, че имам нагласа за тая работа. Скромно реагирам, както виждате. Аз се обичам моята работа. Но малко уважение наистина към хората, които са с по-голяма култура. Доста простовати са голяма част от министрите и ограничени. Сега, позволете да ми кажа за данъците. Хубаво, че са ниски данъците. Добре. Нямам нищо против. За да има повече външни вложители, вие го обяснявате. За българския бизнес. И за българския бизнес да се облегчи и така нататък. Защо не махнахте червения данък, плоския на господин Станишев, който запише заляв, а той е ултрадесен, след като този данък го няма в много държави, само в няколко щата на Америка го има. Даже не го и в Европа. Защо е? Защо? Има го и в Европа. Той бие много победник. Не. Напротив. Той е 10% и след облагане на практика става 7%. Това е най-ниският данък в Европа, който има България. И 20% данък добавена стойност. Това са двата най-ниски данък. Високо е ДДС-то за нашите доходи, господин Борисов. Вижте колко е на комшиите. За нашите доходи е високо, бе, брат. Да, колко е на комшиите? Ама за нашите доходи е високо. 4 отидоха всички. Да. Сега вие казвате... Ние удържахме на 20% в тази зверска финансова криза. Аз съм съгласен с вас, че държавата трябва да има данъчни постъпления, всички за да се издържа. премиери по Европа да се издържа. Но у нас няма производство, господин Борисов. Се изкушиха. Да. Държавата трябва да се храни главно от данъци, но на първо място от производство. Нали ви казах за производството, как е направено? Нали ви говорих за производството, как е 20 години тая върхушка, много преди вас признавам, ликвидира не само фалиращите, слабите предприятия, които трябваше да бъдат ликвидирани, ликвидира и добри, средни и малки предприятия. Ами няма да лъжим се сега, че ние имахме една добре развита и то многостранна лека промишленост. Текстилна изнасяхме, хранително-вкусова изнасяхме, аналгин. Всичко това се унищожи. И това фармацията в момента е добре в България. Моля? Фармацевтичният бизнес е добре. добре. Но текстилната не е добре, хранително-вкусовата. Не изнасяме. Ние изнасяхме обувки огромни количества, господин Борисов. Да не говорим в Съветския съюз какви плодове, зеленчуци. Това е друга тема. Това е друга тема. Друга, но имаше производство. Ние сме се превърнали в една търговска страна. Примерно тук е грешката, че това махало от сателит на Съветския съюз сме се превърнали в един момент в най-голям враг. След като нашата продукция там десетилетия продавана, пазар. Да, хората я познават, вместо това бързо да се претрансформират частните компании, да изкупат лицензии, да изкупат всичко, което има и да отидат на готовия пазар. Защото сега руснаците още като дойдат знаят и цигарите Стюардеса, и Слънце, и Ту-134, старите марки, които беха, помнят Слънчев бряг, помнят коняците, помнят ракиите, помнят вината, помнят киселите краставички. Добре. И сега Гърция изнася кизели краставички. Как ще върнем сега производството? Тие предприятия, които бяха готови, които отлично работеха, сега как ще ги възстановиме? Срещу подкупи продадени, вие знаете, големи, турени в ръцете на премиери, на президенти. Не е дори толкова страшно, че са били продадени по този начин. По-голямата грешка и по-голямата злина е така наречения следприватизационен контрол. Умишлено са изчакани 5 години, мина давност. И след това всичко е наред. И сега ние тръгнахме да го правиме и насякъде ударихме на камък, защото, примерно, това е продадено, приватизирано. Трябвало е по договор след приватизационния контрол да ви наблюдава, да направите инвестиции, тук да направите второ, да не гоните работници, трето, четвърто, пето. Не е следено, умишлено. Сега, когато ние отиваме, то е приключено. Нищо не може да се направи, освен да страдаме, че това е заминало. Добре, сега... Всичко е законно. Така са конструирали нещата, че на практика
Да не бъдат гонени един ден. Само си спомнете какъв закон си бяха тройната коалиция въвели преди да дойдем ние на власт, който изтичаше неговата давност, когато ни идваме на власт. Да не носят законова отговорност за своите сделки. Да. Закон. Да. Сега, да минем към Защо ги другите. забравяте, професоре, тези неща? Колко са министерства? Представете ли си каква наглост е това да си направиш закон, да не носиш отговорност като Колко са управляващ? министерствата в България сега? 15. 15, добре. Имаме 54 агенции и други държавни ведомства. Ние сме доста малка намали. страна. Ние Доста сме се малка. намалиха от тях. Моля? Доста намалихме от тях. Още трябва да намалите. Много са. Има още някои, които могат да бъдат Много е раздута намалени или бюрократичната събрани. мрежа. Сега очаквам. Много са. Защо трябва да бъдат отделно Министерството на екологията, на бедствията и на регионалното развитие, когато те са абсолютно зависими сектори? Защо да не се обединят в едно? Те и много са свързани помежду си и много могат да си помагат като отделни големи направления. Давам ви една идея, помислете, не ми отговаряйте веднага. Те могат, Да. но това във всички случаи ще направи тромава администрация. Ето, примерно, икономиката, Да, енергетиката и туризма. да. Примерно това мега министерство се Аз задъхва. смятам, че той е малко, може да се раздели. Претоварен. Трябва да се Той е раздели. претоварен. Трябва, защото това е ключово министерство. Да. Ако Той е свързано събереме, именно с производството. където са най-големите оперативни програми, Да. МРРБ, нали, регионалното развитие, екологията Там и да. Особено бедствията туризма, и на който аварии. разчитаме също. Защото там могат много пари да Като дойдат. разчитаме само на теория на туризма, без магистрали, какъв туризъм ще правите, професоре, вие? Така е. Нали, като разчитаме на туризма и всички го изказват. Екологията... Като тръгнеш 8 часа, 9 да ходиш на почивка, то ти се отчитява да тръгнеш, ще отидеш до Малдивите или до Сейшелите. Но екологията, За 9 часа до бедствията Бургас. и регионалното развитие ще ги поема добрия министър Плевналиев, пъргав, енергичен, много работлив човек и нищо му няма, ще ги върти и пушек ще се дига и ще се спечелят много пари. И сега един директен въпрос. Защо ни е ДАНС? Ами той беше създаден от Станишев и от Георги Първанов, за да имат свои агенти в ДАНС. Това е абсолютно ясно. Ние сме малка държава, бе, господин Борисов. Нека да го обясня. Да. ДАНС е механично изваден. Да. От Нещо, МВР. което го има. Да. Бившата служба национална сигурност, военна полиция и финансовото развитие. Върнете го в МВР. Върнете Дали го. Ама там се лапат много пари. Не. Моля ви се, не. Огромни Вижте, капка съкращения по капка бир става, господин Борисов. то е Тук едно и малко, също. Там малко, капка по капка бир става. Аз ДАНС ги върнах в старата им сграда. Не, то не бива да го има ДАНС въобще. То трябва да стане направление в Министерството на То си вътрешните беше работи. национална служба сигурно. Така да бъде. Ние сме малка страна. То всъщност сега е същото. Да. То само механично е извадено. Извадено, ама все пак повече пари струва, когато е отделно. Не може да му Не е повече. Едни и същи е повече стажа, струва. едни и същи са хората. Ако сега директора се води директор, иначе ще се води директора на национална служба, както е директора на БОП, да речем, или на криминална Колко полиция. души Ще е едно и работят там? също. 3000 души някъде работят в ДАНС. Така ли е? Сега Примерно, по-малко. да. Сега Около продължаваме 3000 да съкращаваме. 500 души са предостатъчни. Трябва да се реже от всякъде. Много чиновници. Няма кой да работи в България. Професор. Много чиновници. Да. Дори като режеш, Да, не знам дали знаете, че като отрежеш, да. трябва да платиш 20 заплати след това на куп. Ма след това, като ги платиш, вече си отдъхваш. Да, в перспектива. Точно във времето на финансова криза, който всеки лев събираме в бюджета, още 10-15 милиона за обезщетение, като отидат. Разбирам го. Казвате го това. Но въпреки Няма всичко, къде да ги планираме, няма къде трябва да да се дойдат. реже въпреки всичко. Аз ще ви кажа и друго. Аз имам впечатление, че той е ДАНС мъти водите на България, вместо да ги избистря и да ни чисти от мръсотията. Много усложнения, много интриги, оттам дойдоха, вие го знаете това. От година. И компромати. Ама тя една година много прави, не дейте така. Една година в мащабите на днешния динамичен век, това са 10 години. Една Помислете година за имаше това. тишина, сега... 15 предправни звена има в България. А какво е здравеопазването? Т.е. правораздаването. То са институти за това, за онова, за правораздаване, за кривораздаване, към бан, извън бан, не знам какво. Много разлято, много канцелари, много чиновници. Няма кой да работи в тази